Пламене, връзката си вържи. Нищо работа. Мам, нещо работа. Айде, успех, момчета. Добре, Никола, Кефи!
Thank you.
Bravo, Toni! Bravo, Toca! Alex, Alex, ne stăpăi! Чакай да стоя, бе! Качи горе, бе! Ти всичко изпълняваш ти! Тъч, фау, аут! Алекс, искай топката някъде, бе, Алекс! Хората, чуваш се дата! Алекс, Алекс, Алекс! О, не, дай, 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 то шоди! Боли! Шот! Ето ти е, танка! Шанси! Двама са тръбе! Виж дошко! Дали, петели, петели! Браво! Само е! Браво! Браво! Степане, не! Браво! Не, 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 не! Аре, не стъпай! Играй! Искаре, едо! Браво, Нири! Топката, браво, Нири! Едно на човек. Човек, човек се дърпа, че това е. Обърни се с нея, идва. Пас. Тони, ако трябва, плошката отзад. Плошка и тея. Излез! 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 Браво! Не, не, ма. Плошка, линия за пас трябва да дадеш. Степа, свали я сам. Тръгвай, Нир. Ако избута, Степо избута напред, дай ми се ли. Степо, чакай, чакай, Степо, чакай. Ето го върши! Запръв, запръв. Айде, стоп. Ето, браво! Точно така, Алекс. Айде, нищо, Алекс. Хелп! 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 Hey!
Ма той е с гръб и ти, ти му даваш време да играе. Абе, докато е с гръб, отиди там, бе. Ти си се, а такова, какво? Пробайте! Доли, Нир влез, Депо, събери навътре. Нир влез навътре. Шоти, събери навътре. Thank you.
Ma
Ne, to je
Dai, tu sta cu opera. Prete, gore, curva! Tempo, dai, ce l'hai! Comune, un chimime! Bravo! Bravo! Tempo, Dai! Vamos lá, vamos lá!
Bravo, Jordi! Mir, pega o tava, Mir! Passa, Tchê! Passa! Bravo! Perto, Tony! Meu topo é Alex! Meu topo é Alex! Bravo, Dani! Meu topo é Tom Carlos! Bravo, Tony! Meu topo é! Meu topo é! Bravo! Sai da cá! Thank you.